Здравейте, аз съм Мартин Костов. Аз съм Песан Цветков. И двамата сме ученици от 10-ти Б клас в 125-то средно училище и днес ще ви представим нашия проект. Той работи с Arduino платка, която е свързана за сензор за разстояние, който работи на базата на ултразвукови вълни и така го използва да измери разстоянието между него и друг обект, в случая ръката. Сега ще ви направим една кратка демонстрация. Ето сега може да видите, когато се мръдна ръката нагоре и надолу, ултразвуковите вълни се отблъскват и се засичат обратно от сензора, като показва даденото разстояние. И се изписва в командният прозорец. Здравейте, аз съм Даниел Колев и днес заедно с моя съученик Иван Стоянов ще ви представим нашия проект на базата на Arduino за засичане на алкохол. Ние сме от 125 училище в 10-ти клас. Добре, алкохолният сензор работи като лага кислорода във въздуха и на базата на количество въздух определя концентрация на алкохол спрямо духа на човека. Да, сега може да направим кратка демонстрация, за да видите как работи самия сензор в действие. Както виждате, Иван напръска самата хартийка с спирт и сега до сензора го улага. Самия сензор светна. Ето тук на екрана може да видите как стойностите се увеличават, като може да се програмира за спрямо всяка една стойност да отговаря дали има наличие на алкохол и колко е наличието на алкохол, дали е опасно за човек или не. Самия проект няма за цел да бъде използван и да замести дрегерите, а само за да бъде демонстративно и да покаже на човек дали е консумирал алкохол и колко е консумирал. И благодаря ви за внимание. Надявам се, че ви харесва нашия проект. Да.